Ботева, да поздравим всички вас, които сте тук днес на националния финал. Заповядай, Еми. Много ви благодаря. Уважаеми колеги, исках да ви кажа, че всъщност днеска е националния финал на България за Данон световна купа, понеже виждам много отбори, ако някой не е разбрал защо е тук, да знае. Искам също така да ви кажа, че аз много се радвам, че имаме толкова много отбори, защото видях, че имаме три женски. Знаете, че финалът в края на юни е в Атина. Но от личен опит мога да ви уверя, че това е един много хубав град и се надявам най-добрите отбори в края на юни да бъдат в Атина и там да се представят най-добре. Смените как се случи? Не ограничен по-късно, се трябва да се трябва да. Еми, по-правилно. Теглете някакви тигели, някакви супер яки. Сега ми станаха големи футболки. Тези два терена ще играят мъжките и женските отбори, знаете които са. Смесените отбори ще играят на игрището от среща. Ти и най-вероятно ще играем на финала. Индустриален модел. Индустриалът ще си. Ето започна и първият двубой между отборите на 100 кила и главни аплодисменти за всички. Тук 100 кила играят страхотно тактически. Сега номер 9-ти ще обележи ли поредния нов изстрел следващия път. Аз и Мария. Един въпрос, разлика между Челси. Значи, като излезе на страничната линия, така после дожа. Това сега е. Това е казуса на Дон. Не, ние в момента разглеждаме казуса на Дон, който мен по този момент трещи. Аз бях поставил на упражнение и отивам в понеделниките ми казват, сега трябва да разработите маркетинговата компания. На гледна точка, че на активи е забранено да казва вече активи дъра-дъра-дъра-дъра-дъра. И какво може да казва? Има някого или си избираш нова таргет група с старото послание, или си избираш старата таргет група с ново послание и е такива. По-координирани движения. Карха ни два гола. Абе, играйте два гола. Това ще не е за рекорд. Но, за съжаление, сме малко по-едро габарито. Ja, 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 ja
хората от провинцията, които специално дойдоха да участват в празника. Искам да поздравя трите отбора и наистина пожелавам стабилна подготовка на всички отбори и на едно достойно представяне след близо един месец в Атина. Благодаря още веднъж и ви желая приятен уикенд на вас и на семейството.